Според вас Димитър Бербатов ще напусне ли Манчестър Юнайтед през лятото? Не. Не, той те първо почва да играе. Той все още не се е аклиматизирал там. Един сезон му трябва на един футболист, за да влезне така горе-долу в една схема професионална, да усети клуба, да усети съотборниците. Това само в България ги пишем тези неща, че има проблеми, че не играл добре. Това, че изпуснал една дуспа, да, малко несериозно подходи, но и други са изпускали такива дуспи. Ами то не само дуспата е на преден план, както виждаме, няма голямо разбирателство между него и останалите атакуващи състезатели в Юнайтед. Това е да влезнеш в ритъма на отбора, затова ти трябва време. Мисля, че той е много талантлив футболист и ще се справи. Знаете ли, че подобно време ще му бъде отпуснато? Да, да, абсолютно. Той има страхотно доверие на Алек Фергюсен. Не, Манчестър Юнайтед е топ тим, защо ме напуснаха? Както виждате, в момента не се налага достатъчно в състава. Всеки път, като влезе в игра, пък прави доста слаби мачове. Ма не, той е топ. Най-сериозно. Мисля. Вие нямате по-добър футболист от него. От Бербатов, така. Той за мен е топ. Манчестър ще освои, печели шампионската титула, така да нямате грижи. Виждаш, не е само изпуснатата дуспа, но последък доста слаби игри прави. Не се налага в състава достатъчно. Ами, той е един такъв мързелив тип, според мен. Обаче то мързел го замества много голямо качество. Той е много добър играч според мен и ще види, че не може с този мързел да продължава по този начин и ще се оправи. Много хубаво каза, че се оправи. Няма проблем.